това видео ще видите дрехите от Shein, бебешките, които поръчахме за Алия. Някой от дрехите ви е харесала, може да ми пишете долу в коментар, за да ви изпратя линк. Ще бъде ли мамо да гледаме дрехите? Ще ходим ли да гледаме дрехите, бе? А? Просто да го зашият, за да не се мяткат тези, когато бебенцето върви. Но все пак. Това е много сладко и отделно, разбира се, бодито е отделно от роклята. В смисъл може да се ползва само бодито или това стокманче може да се ползва с бяла, да речем, или с такъв цвят блузка отдолу или спотник.
Много е готино. Ей! Бръмбърче! Бебешките дрехи от Shein не са нещо, кой знае какво като материя. Вие сами видяхте, че повечето са такива едни много с по един шеф и много една такава странна материя. Някои са мекички, други са така... Аз ви ги показах кои са ми фаворити и кои не. Но все пак на база на цена и качество мисля, че са окей. И при положение, че бебето ще ги носи може би 3-4 пъти и след това вече няма да изстават, мисля, че от Shein е доста добра оферта да се пазаруват бебешки, конкретно летни дрехи. Харесаха ли ти, мамо, дрехите? Харесаха ли ти? Това беше от нас.